Поста хора! Аз съм Васко. И ще играем. Ще видим всъщност какво ще играем. Това много го мразя. Не то. Ще играем. Много дръв! Ще ви покажа смисъл, Стоичков. Христо Стоичков! Тук съм кръстил отбора Челси. Вижте какъв отбор. Между другото, с този отбор аз бих драфта. С този отбор аз бих драфта. Победих драфта. С някакъв 98 супер отбор. Само фирми, но ето гледате само какъв е. Смените, Марсело и така нататък. Това не съм го кръстил, не знам защо. С този не знам какво направих, обаче беше много добър отбор. Какво съм писал? Да. Тук правих заспал драфт, в смисъл затварях си очите и избирах. Съпаднаха Роналдо. Така ми съпадна, така виках като луд. Обаче аз не съм го снимал на драфт. За жалост. Тук направих нещо много яко. Юзил, Неймар, Суарес, Рафиня. Стана много добро. И на финал тук. Всъщност то го спечелих. Да, 100 кемистри. Роналдо, Давид Силва, Иско, Буджан, Серхио Кьоке. То всъщност всички са ми от тук, от испанци, освен Годин и Браво. И на смяните Санчес, бич! Еден Азар. Това. Добре. 4-2-3-1. Юзил. Санчес, бе. Добре, ще правим Арсенал. Така, перфектно. Санти Казорла. Тук ми трябва още някой от Арсенал. Не. Дай. Не. Добре. Давид Луис. Перфектно. Испанец. Моля те, Испанец. Рамзи. Гадното е, че тя ми трябва от Арсенал. И Бора. Добре. Бенат. Гимендес. Това стане много тъпо. Така, откъде бе? Добре. Касиас. Да, Касиас. То дига ли? Да, много дига. Едно. Перфектно. Що избрах Пае, някъде го сложа. Cam position.
Просто избирам шмелц. О, така. Свайстегер. Мюлер. Не! Без да искам цъкнах Каутиньо. Мале. Охо, има толкова. Така 97 става. Аз пили кое Иско, ес! Иско 100, ето. Ето ви един драфт. Тук взимам Пелек. Етен Азар. Бум. И последен кръч. Някакъв тъп. Той. Така, команайно. Така, Етен Азар. 87, има ли някакъв? Не. 86. Под. Той. После. Гименес. 62 Касиан. И той. Пич. Това не. Дано да има футдрафт чемпиони. Санчес, Давид Луис и Кристиани. Мало само ако знаете Санчес каква машина е. Моля те вкарай, не. Го. Как може първият драфт? What the fuck? Защо? Ще има един голдпойнт. Два силвър. Тут синя карта. Дембеле! Бум! Yes, бе! Дембеле! Yes. Yes, Дембеле. Yes, Дембеле. Он готве? Роналдо! Oh, да. Роналдо. Стрелна ще бие драфтът. Сейф. Пак гледайте само какъв отбор. Санчес играе на 10. Санти играе на 10. Всички без Топич, Марк Бартера и без Тер Штеген играят на 10 сезон. Е така много по-добре. О май гад, защо? Имам 2 пъти Роналдо от Силвър пак. Ей! Не пак ти късмета. Добре, това мисля да това видео.